Здравейте, приятели! Ако си мислиш, че си приятели тия хора, жестоко се бъркаш. Айде, че почна ми се поти мустака, давай! Здравейте, приятели! Добре дошли ви казвам в една обстановка, която е много по-различна от тези, в която сте свикнали да ме виждате. Днес съм на гости на страхотната Христина, която има канал за здравословно хранене. Ще ви оставим линкове, за да го погледнете. Защо съм и на гости? Тези от вас, които ме следват в Инстаграм, знаят, че аз много често качвам различни рецепти, тъй като се храня по определен начин. И с нея днес решихме, че можем да ви покажем нещо много интересно и много полезно. Сега ще дам думата на нея, за да ви каже няколко думи за себе си. Здравейте, аз съм Тина от канала Tina's Good Food. В моя канал може да намерите най-различни рецепти, като общото между тях е, че се случват бързо, лесно, здравословно, и вкусно. готвим и вкусно, задължително. Да, оператора може да потвърди. Освен това, специфичното при моето хранене и рецептите, които качвам в моя канал е, че нямаме нищо, което има глутен, млечни или захар. Днес ще ви покажем една рецепта, която е за мъфини. Две рецепти. Но едната е с глутен и с млечни, другата е без глутен и без млечни. Общото и двете са без захар и са супер вкусни и полезни. Докато... Да, извинявай. Кажи си. Не, аз просто кажи. Аз вече го забравих. Така ли, няма значение? Какво ще започнем първо? Предлагам с банана. Да го мачкам. Добре, айде, давай. Имаме по рецепта един банан. Дай ми един банан. Ще са идеални с петна. Колкото повече кафяви петна имат, къде ми е коша? Значи у нас съм с кош тук на терасата, кош нямам. Кош имаме ли? Секунда! Давай, айде аз ще държа турбата, ти можеш да пъхаш вътре. Добре. Измила съм си ръцете предварително. Аз не съм. Така, имаме един обелен банан. Давай ти сега си. вече това... Давай ти си. Исках да кажа, че колкото повече кафяви петна има по кората на банана, толкова е по-сладък. Много е подходящо и за домашен сладолед също така. Сега вече би трябвало да се стои сама това. Страхотно. И сега мачкаме банана. Добре, мачкаме банана. Хайде да мачкаме. Знаеш ли, че аз всъщност изобщо не обичам да ям зрели банани? Сериозно? Да, предпочитам зелени. Даже си ги купувам обикновено от магазина в вариант съвсем зелени банани. Те нямат ли вкус на краставица, като не са озрели? Да! Да, нали? Да! Обаче на мен така много ми харесват, аз изобщо не ги харесвам, когато са озрели. Имам предвид сурови да ги ям. Да. И така. Ами аз пък, колкото е по-озрял банана, толкова повече работа ми върши, защото го ползвам за страшно много рецепти. Понеже за подсладител основно ползвам или банан, или форми. О, да, и аз форми. И банана ми е просто, сега както е така намачкан, слагам вътре една супена лъжица какао и имам шоколадов крем. И съм готова. Това не се бях сетила. Много си го ползвам. Бил го пробвала. Моя май е горе-долу добре. И мисля, че консистенцията е като на бебешко пюре. Горе-долу. Общо взето нещо такова. Добре. И така, сега имаме две яйца. Да. Искам да те питам, кокошките щастливи ли са били? Много. Особено едната. Ами важното е щастие. Петел имаше рожден ден вчера и бяха на парти, така че би трябвало днеска да са изключително щастливи. Страхотно! Така че нямаме проблеми с. И са също така, освен че са щастливи, са и свободни. Най-вече. Да. И независими. Като нас, свободни и независими кокошки. До тук така започва и завършва една моя рецепта за бананов омлет, който си правя редовно на закуска. Това нещо го разбъркваш в тигана, обръщаш го на половина. Да, вчера ти гледах видеото между другото, което е. Да. Сега само за камерата го казвам. Не, наистина го гледах. Хора, аз понякога си пускам нейните видеа да ги слушам, защото ми е супер забавно да я слушам. На мен не ми е забавно с нея, защото много са почива на нейните видеа, но въпреки това ги пускам. Такова е. Имаме сега 2 лъжици цедено мляко. Махаме яйцата. Като твоето няма да е мляко. Моето не е мляко, да. Аз имам кокосово мляко. Винаги, когато използвам кокосово мляко, то е пълномаслено, защото е много по-вкусно и консистенцията му е много по-добра. Чакайте да колко слага сега. Я ще слага това. Една лъжица. 2 лъжици. 2 лъжици. Добре. И бъркаме. Добре. Какво кажеш? Така, тези са готови. Давай нататък. Добре, сега трябва да сложим нещо сладко, за да направи сладко цялата тази работа. Добре. Нищо, че банана е сладък. Използваме еритритол.
Добре, аз няма да използвам еритритол. Ти Така го ли? използваш, предполагам, защото има много малко калории или въобще няма ли, как беше? Ами по принцип е 0 калории Ага. и също така подходящи и за диабетици, което е важно да го кажем, защото доста хора ме питат между другото често, тъй като това е нерядко срещан проблем. Да, еритритола е подходящ за диабетици, подходящ е дори и за деца, които вече са захранени с всички неща. Моята дъщеря лично го яде и то доста често, тя е на 5 години, но го яде вече може би от 2 години. Да. Така че нямаме. Ами това е подходящо в такъв случай за хора, които са на някакъв режим, калориен дефицит, Да. така, които Да. се спазват. Добре, аз не съм тях, затова ще се сложа агаве. Другия вариант е да се сложа мед, няма да сложа, но бих сложила агаве или кленов сироп. В случая съм взела агаве, така че давай да слагаме сега агаве. Добре, И ами ти ще сложиш еритритол. аз ще сложа еритритол, който по принцип слагам около една чаша. За Добре. агавето не знам как ще нацелим. Ами аз ще пропорцията. сложа по-малко, защото аз следа през цялото... Ти не ме гледаш, че съм сама. Аз през цялото време следя какво правиш. Добре. Аз ще сложа по-малко агаве, защото моята смес в случая ще стане по-течна от твоята, Добре. но след това ще компенсирам с нещо друго. Добре. Добре, сложих. Знаеш, Идеята тук в... Извинявай, че пак ще Няма прекъсвам, нищо. аз няма да спра да го правя, защото Давай, просто давай! така е. Това е положението. Идеята е да ви покажем как можете да си направите мъфини по много различни начини. Това, което в момента заместваме е млечните и какво друго заместваме? Захарта. Захарта, да, и в двата случая с различни продукти. Но истината е, че стига да спазвате някакви основни принципи, да имате 2 яйца, нещо сладко, някакъв вид брашно, малко мазнинка и да го сложите във фурната, все ще се получи. Дори сладко да е, солено да е, няма значение. Може да сложите сирене, може да сложите някакъв колбас. Всичко се получава. Аз много обичам да ям мъфини и солени и сладки, защото са подходящи и за закуска, и за следобедна закуска, и така просто нещо, когато се прихапва. И за детето слагам му редовно в кутията за обяд за училище. Голям фен съм на мъфините. Точно това ще я да кажа, между другото, че са изключително подходящи за нещо, което може да си вземете с вас навън. Защото много хора нямат време сутрин да закусват вкъщи, нямат време през деня да търсят къде да си вземат нещо полезно. Отиваме и си купуваме една вафла или круасан. Да. Докато 2 мафина биха ви свършили абсолютно същата работа. Или ако пътуваш на някакъв по-дълъг път, пак е много удобно. Да, абсолютно е така. Така, сега какво имаме? Трябва да си сложим брашно. Добре. Брашно Какво сега сложиш ще ти? сложим. Аз ще сложа стандартно пълнозърнесто овесено брашно, което има глутен при мен. Добре, аз ползвам овесено брашно без глутен. Колко ще сложим? Ами, чаша и половина, 2 примерно. Само, Добре. че... Аз искам да видя колко ще сложиш ти, горе-долу Добре. колко ще стане гъста сместа, за да знам моята как да си я наглася. Истината е, че понякога някои мерки аз не ги спазвам, не ги гледам на 100%, защото има ситуации, в които нещата на око се получават много по-добре, отколкото ако спазваме точни мерки. А и при безглутеновите брашна конкретно е много специфично, защото когато използваш мярка такава чашка някаква, тя е много различна. Брашната са първо с различна плътност, различните безглутенови, и отделно са с различна хигроскопичност, т.е. едно и също количество от 2 различни брашна ще поеме много различен процент от влагата на самата смес. Затова е много важно да гледаме и крайния резултат, точно как трябва да бъде като гъстота. Точно, абсолютно е така. Аз много често съм си правила номер да сложа еднакво количество от различно брашно и в крайна сметка сместа внезапно да стане рязко по-гъста. Абсолютно, или да остане по-течна, отколкото ми трябва на мен. Ама човек се учи с опита. Нормално е. Добре, моето за момента е малко по-рядко, но сега ще го правя. Сега ще чуя по-друго ще имаш да слагаш. Имаме да сложим бак пулвер. Да, задължително бак пулвер е. И май друго нямаме да слагаме, освен после горските плодове, но определено и моята смес е доста по-рязка и ще трябва още да се сложи. Добре, значи търсим нещо по-гъсто от това, така ли? Да, една идея по-гъсто. Добре, ами в този случай аз съм си донесла още едно брашно, което е сладко и мисля да го използвам, защото трябва по някакъв начин да компенсирам твоя еритритол. Добре. Моето брашно е от мескит, което не е... съм го чувала. Не си ли го чувала? Не, има леко карамелен вкус, не е силен, аз не обичам карамел. И аз. Така ли? Да. Имам 2 видеа за карамел, който е без захар и без мляко, не ме питай. Ще ги видя.
Не ме питай, защото просто големи борби бяха докато докарам. Понеже аз много обичам карамелен сос и трябваше да го докарам, ама точно да е. Не заместител, не нещо, което много прилича на карамел. Не, Да, трябва да е такова. точно. Точно да. Успя ли? Виж как има лек аромат О, да. между карамел Да. и какао. Да. И ще му Да. сложа малко, Определено. за да може да стане малко по-сладко и малко Добре. по-гъсто. Супер. Айде. И аз добавям още половин чаша обесено брашно. Значи, точните мерки, може би, ще ги пише в описанието на видеото. Може би, няма точно да ги пише. Гледате видим. на гъстота как са нещата. Да, Чакай да видя спасател. Давай. какво ще стане. За какво съм донесла? давай. Трябва да го пробвам. Трябва Имаме да ли ток? Имаме ли ток? Имаме. Май да. Добре. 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 Ти искаш ли да го ползваш? Да, Айде. чакай. Ами доста по-лесно. Нали? Доста. Сега. Така. Дай го тук на салфетката. Давай. Ай, така. И сега, какво правим? Сега трябва да си сложим бакпулвер. Добре, ами Да. да бяхме сложили първо бакповер преди да джуркаме. Карай! Айде пак! Айде пак. Давай наново ще джуркаме, няма проблем. Давай. Еми така е. Колко бакповер това е? Една лъжица. Супена. Супена. Добре. Супена. Айде. Е как Супена лъжица е без връх, равна. Да знаете, не е с връх. Освен когато не ядем домашен течен шоколад, тогава една лъжица е с връх. Хоп, готово. Я. Чакай сега да го оцелим да е без връх. Добре, Така добре ли? много добре. Идеално. Затваряме, да не го видим Добре. параметъра. Дай. Давам. Така. Айде, аз И с вилицата ще си. С вилицата ли ще бъркаш? С Добре. вилицата ще си. Обаче, Изпуснахме ли нещо? не, нищо не сме изпуснали. Чудя се дали да не му сложим малко какао. Да му сложим ли? Ми да знам. Дай да сложим на твоето, ако искаш. да Айде, го защото моите без това стана малко по-кафяво. Добре, слагай. От мескита. Слагай. Дай да го направим да са различни. Като цвят. И се тая импровизация, ако не се получи нищо накрая, не знам какво ще. Ако не се получи нищо накрая, няма да видите края на това видео. Ами да. Мисля, че моето се получи с добра консистенция. Твоето как е? Може би да. Мисля, че няма нужда да е по-гъсто. Нали? Мгм. Я да видя. Аз го пробвам обикновено с лъжицата. Да, когато не ми се излива от лъжицата, горе-долу е добре. Това е много интересно. Да. Като критерии. Когато правя мъфини, винаги така правя. Дигам с лъжицата и ако не се разтича надолу, значи е добре. В смисъл да му сложа още брашно. Може да сложа още. Слагам. Така, и якви хубави формички имаш. Харесват ми. Не ти ли е трудно да ги миеш? Трудно ми имам някои боядисани от какао. Да. Защото... Това означаваше, че става за съдомяна, нали? Еми да, ама... Обаче като ги сложиш съдомяната, тя като почне да ги върти и някой път е така ми остават и пълно вътре с водата. О, строго. Да, много. Много готино. Имаме ли предпочитания? Сега виж, че имаш много сиви. Никакви предпочитания нямам за цвята, ако ме питаш. Сега, защо ти казвам? Защото трябва да ги разделим по някакъв начин, Да. моите и твоите, разбираш ли? Да. Добре, твоите ще са от тази страна. Добре. По едночко, нали? В смисъл, едно такова. Да, така. да. Добре. Да. Понеже аз не ползвам такъв тип, ползвам хартиени, не че много се разбирам с тях, но сега ще видя с твоите как е Ще положението. разберем. Добре, моите ще са оранжеви. Така. Тук за пред камерата казвам, ако има кафяв кант, не е мръсно. Боядисано е, от какао. Да знаете. Така. И всяко. Пълним. Айде, Пълним, пълним. да. Давай. Айде, И гледай с коя лъжица. Ето тук съм ти донесла хубава, виж. Така ли? Няма! Не, ти си сложила.Ето тук си я ползвала си я просто. Абсолютно. И сега пак ще използвам. Да. Я и моето виж малко бухна. Не много, Да, не да, колкото да. твоето, но бухна пак. Каквото стане. Знаеш, по мен така ми е много трудно, защото много ми играе формичката Така ли? и направя така ги наливам. Аз иначе цапам. Еми, Затова да не те цапам нали на са това. твоите формичките, няма. Ама формата, голямата тава ти ще я миеш после. Колко съдомяната ще уми. Колко ги пълня, я? Ами аз оставам един пръст или На малко кой пръст? по-малко. Котренцето, палеца, кой? Показалеца. Добре.
до ръба. Защото ако евентуално... Да живеем на ръба, дай да ги напълним тези формички. Точно. Добре, е така. Супер. Защото те се предполага, че би трябвало да бухнат, нали? Да. Обаче аз имам един проблем. Знаеш ли какво ми се случва? Винаги, Ти пак имаш само един. Това е много добре. Аз съм много. Той е сериозен. Когато пека мъфини или Да. нещо друго, което се очаква да бъде подуто, бухнало, Да. извинявам се за Да. жаргона, какво значи подуто. И в момента, в който спра да го пека, и то си тръгва. В смисъл, спада обратно надолу. Добре, значи като ти мине времето за печене, Да. изключваш фурната, отваряш вратичката леко, по-малко от една педя и изчакваш още 10 минути, за да може да се нормализира температурата, да не е много рязко, както го е пекло Аха. силно, да го изкараш на стайна. Да не се шокира и... Да, да не го шокираме, трябва да го пазим, да му е комфортно, да му е спокойно, без много шок, защото Да, разбирам идеята нали, като то цяло. и мене, ако ме изкараш от плажа и ме вкараш в ледена стая, и аз ще се споружа, няма да е само мъфина. Ами, честно казвам, това не го знаех. И... Пробвай другия път Да. и ми напиши в коментарите. Чакай, ние се шегуваме, обаче знаеш ли какво искам да направиш? Пожелавам си едно видео, аз ти бях споменала преди. Пожелавам си видео как да разберем кое колко грама е и колко милилитра е. Знам, И записала колко съм лъжици си го. Записала съм си го, ще го направим. Добре. Просто ми е много трудно заради това, което ти казах, тези брашната, които са безглутенови. Да. Хич не искам да ги меря в мерителни чашки и лъжички. Винаги гледам грамажа, защото Да. грамажа ми е точно съобразен с това, после колко ще поемат от влажността на... Имам предвид някакви базови, Да, примерно. добре, ще направя. Примерно стандартно, весен. Ма твоите станаха много блонди. Виж, Еми, да. войджисвали са се скоро. Примерно. Така, готова съм. Добре. Виж, че колко си бърза, аз като говоря се разсейвам. Не мога две неща да правя едновременно. Така. Сега, искаш ли То- микс ли да ни бъдат плодовете или ти ще сложиш едните, аз ще сложа другите? Как ти харесва? Ами на какаото предполагам, че ягоди повече се връзват. Добре, Да. окей. А пък тук може да сложим череш. Добре. Да. Значи ти давам тогава този нож. Аз с този не мога. Много е голям. Имаме Добре, ли по-малък? има по-малък е този. Ай, с по-малкия съм аз. Добре. Една салфетка. Тебе ще ти трябва дъска ли? Искаш ли дъска? Не. Ще сляза да ти взема една дъска. искаш? Не, няма нужда, мога и така. Добре. Само да си събирам костюките тук. Добре. Да не правим бакук. Добре. Добре. На какво ти ще ги режеш на две, предполагам? Ами да, на две половинки, за да мога да почистя костюките. Добре, аз моите ще ги... Чакай да рискувам. Стават? Да. Много обичам ягоди. Добре, значи аз моите мисля да ги отрежа на малко по-малки. Малко така. по-малки, може би. Нали? Да. Е, така. Искам един апел да направя към всички хора, към милиардите души, които следят канала на София, че е хубаво винаги да използваме местни и сезонни плодове, когато имаме тази възможност. Сега в случая е сезона на ягодите и на черешите и не случайно сме взели точно ягоди и череши. Свежи, не е замразени. Точно така. Винаги свежите са по-вкусната опция. Според Да, мен. абсолютно. При мен, що няма такива работи? Аз каквото стане, това е. Давай нататък. Давай. И то вече съм се препотила 8 пъти. Там голима е гърба. А то кръста. хич не е лесно това с упражненията, защото, примерно, аз като снимам в канала и нещо като не стане, то много рядко се случва, но все пак някой път, нали, не става. И е много лесно да махнеш тази смес и да почнеш да бъркаш от начало, докато ти в крайна сметка ги снимаш реално тези упражнения и доста натоварващо. Аз някой път само като те гледам и се измарям. Камо ли като фана да ги правя, да. Ами, истината е, че има. Наведнъж ли ги снимате? В смисъл, имате ли, да речем, като направиш една серия, после почивка и после пак или направо наведнъж всичко? Ами, почивката е колкото да се преоблека. А по колко тренировки правиш на един снимачен ден? Ами, обикновено снимаме около 5 или 6 видеа, защото... С тренировки? Да. Маля, аз на другия ден ще съм тотално за леглото. Ами, окей, да ти кажа, защото аз така или иначе това го правя ежедневно. Не е нещо, което да е нетипично за мен. По-скоро самия процес на снимане понякога е натоварващ, защото мислиш за обстановката, за дрехите, да не объркаме нещо, дали ще има време за всичко да заснемем. Аз за нищо не мисля. Значи, докато снимам, просто си готвя и направо за нищо не мисля. Много. Хубаво е, че ти успяваш да го правиш. На мен не ми се получава много. Аз по-скоро кълтам. Тук режа нещо, дай във фурната и
Да продължаваме нататък. Важен е крайния резултат. Най-хубаво е, като дойде обяд, иначе като сега в момента, нали го виж как се е приближил от едната страна? Да. Те хората не го виждат, но аз го виждам с периферията. И това най-много ме депресира, защото викам сега какво стана, отрязах нещо както трябва ли, пак ще трябва да почнем от начало. Но няма нищо. Те хората не го виждат това нещо, те виждат само нас. Крайния резултат, красив. Да. Всичко друго няма значение. Виж колко остана, малко се отцапах. Няма нищо още. То ще ми трябва пералня. Сега ще пуснем една пералня и се връщаме след рекламите. С прането отзад. Италиански стил. И сега са нашите мъфини, блонди и брауни влизат в фурната. Тук нямаме фурна. Сега ще сляза додолу, защото сме на терасата. И ще ги пъхнем във фурната на колко градуса? Ами на 180, аз ги пека около 30 минутки, понякога обаче ако съм сложила повече плодове, се налага малко повече да се изпече, общо взето е на усет. Добре, фурната е загрята на 180 градуса, имаме ли вентилатор? Аз ги пека без. Без вентилатор. Без. Добре, окей. Влизат във фурната на 180 градуса без вентилатор. На средна решетка? Да. Добре. Да. Чао за сега. Ето ги нашите мъфини. Та-да! Излязоха от фурната, 30 минути им бяха напълно достатъчни да станат уникални, да замиришат божествено и сега е време да видим крайния резултат. Я да видим сега. Чакай да изкараме пълно. Сега ти казваш, че с тези гуменките, силиконовите, по-лесно се варят, така ли? Аз казвам, Ама да видим. Я. Ама вади се. Вади се, това се вади, С безглутеновите брашна по принцип е доста по-тежко, защото аз обикновено дори когато използвам такива формички, винаги си ги намазнявам, но ето тази се извади добре. Ядем ли? Я. Ми ядем? Я, чакай да ги да видя по средата как е. Ми добре е. Какво става? Вкусни ли са, я? Те са си твоите, нормално така да кажеш. Какво ще кажеш друго? Моите са много вкусни. Ще дадем на оператора и продуцента. Да. Между другото, много добре. Точно тези плодове, аз много ги харесвам, защото обичам много плодове, в които има лека кисела нотка, а и черешите, и ягодите, и кайсиите също, и сливите също са такива. Много ги предпочитам пред супер сладките плодове. Да, много добра идея. Според мен са жестоки. Много добре. Много хубаво се получиха. Направете си ги и двата вида, мен ако питате. Даже и си измислете и вие някакви варианти с някакви други плодове или някакво друго брашно. С боровинки ще станат много хубави, да. Супер ще станат с боровинки. Да, много хубави. Да ви предложим, ама няма как. Ама няма. Ама на публиката, на оператора и продуцента. Те ще апнат. Добре. Ами, това е от нас. Ние ще поприглътнем още малко. И ще ви оставим рецептите в описанието. Да. Рецептите. Да. И се абонирайте за канала, и за моя, и за нейния. Изобщо трябва да има... Какво беше камбанка? Аз не ги разбирам. Камбанката. Да, натиснете камбанката, абонирайте се за каналите, за да може хем да ядете здравословно, хем да правите упражнения и да сте в най-добрата версия на себе си, която може да съществува. Чао!